Много надълбоко беше. Дворецът мисля, че е там. Може ли да се облечеш обаче? Или поне да се наметнеш? Ела, маме. Ела, мамен. Тихо, ела, маме. Усмихни се, хубаво да ти се видят зъбчетата. Още, че е седял там, където са седели царя и царицата. Снима ли? Да. Айде, скок. Сега ще видя и двете снимки. Кеко рицаря, къде ходи по замък. Тя отделно ще носи една нейлонова турбичка там с монети вливо. Да. Много хоче да ти той каза, че му и топ иска да му взема страхотна черна тениска, тук са снимки на бира до бира наредени. И той каза, че не ще иска. А черни неща иска, аз да съм. Чудесно. Камера, какво ще пиеш? Бира, много бира. Ви каква торта с таркила? Да, сахар.